привет, хора! Аз съм Тони Беге. Днешният клип е на интернет, игра на компютър. Така. Ами реших да започне на компютър, защото на телефоните не са толкова разнообразни. Повечето се купуват, повечето не стават, повечето са бъгави. Да. Игра в руски сервер. Но не знам как се добих с тези неща. Смисъл, пуснем с тях. А, това съм аз. Да, това е. Арх. Фак. Това знам ли как ма стресна. Афак. Я думаю, що знам тут са после... Панталонки. О, губя кръв, що умра. Не. Няма нещо, което да се... Спасах ми на тоето. Умирам. Е, добре, къде? Казах ли, че отпуска всеки странни неща? О, хочка, това е. Няма ничо. Премалко време един Хитлер потато. Хитлер потато. И дега да малко лошо. Надявам се да ще чувам добре в клипа. А, между другото снимам с Камтазия и обработвам с Камтазия. Не препоръчвам да се снима с Фрап, с Камтазия е доста по-лесно. Аз мисля, че ще неко баси трудното. Фрапс е бъдната програма. Не снимайте с Фрапс. В момента не знам какво правим. Къде сме ние? Ага. Това съм аз. Това не имам. Това съм аз. Не знам. Ама, чакайте се помага още малко. Така. А. Това цялото са нас. Значи ние къде искаме да идем? Може би и друг. Тук. Сега искам да дойдем, да идем там. Ако искате, мога да направя и туториали на някакви... Как да снимате с Камтазия, не знам как да си изтеглите клаш в клаш на компютър и такива неща, да. Няма просто какво да кажа. Знам, че мама казала да е еден.
Cadê Sam? Capo. Така, искам да играя срещу някой PvP. Харо, няма ни някакъв. А преди това ме пусна с снайпер. Нацепих едни майко. Първо един се разби с хеликоптер, взех му снайпер. Аз имах пушка без оптика. А, един ме нападна, аз не го виждах от началото. Набих го един път в рамото и след това го ударих един път, той изчезна, отидех при него и видях, че умря. Умирането на... Мисля, ако не видиш, че умре, можеш чакаш там 5 часа. Почти сме до Москва, извинявайте за гадното говоря и там, което е да е дъвче, дъвка. Там. Я чака. Вот, я сам еще дальше. Кой... Колко стана до клипа? 7 минути. Ще чакате да взема зарядното на компютъра. Така. Е, сега се връщам. Чакай да... Така... Тя се, че ви харесва, че правя клипове на компютъра, не само на... Така, мисля, че това да е около... Не знам, 15 минути, нямам никакво време. Клиповете друг път ще бъдат по-дълги, но сега толкова много ме боли главата. Дори мисля да е 11. Няма смисъл да е толкова много време. Така. За жалост, по време на пътуването ни, чакай да си гледам минутите.
Така. И да е 12 минути там, а накъде. Надявам се да ми харесва интрото ми. Кажете, ако искате да добавя Qtrum, също се абонирайте за... Чакайте малко. Може да до сега да ви е бил гаден звука много на микрофона ми. What? Кирка. Човек. А, не запалим зомби. Вау. Али, бързо зомби. А, тук има много зомби, да. Вау, ти не умря ли го? Дотък. What? Тук е паднаха, все едно. А, what the fuck, зомби? Така, дами и господа, това ще е клипа. Няма смисъл да го правя още по-дълъг. И довиждане.